Трети топчета ли, какво? Айде! Тъмно лайфа да приключи. Да не видиш нещо. Не са ти баща, колата Да не видиш нещо. Тъмно да приключи лайфа. Вади бе бъдещите, не разбрахме, вади стига тук. Айде, къде са 200 човека за завърших? Чакам 200 човека тук за завърших. Това нека да къде до Рублена. Ето и аз хвърлих 30 секунди след тебе. Какво очакваш? Да звана преди тебе? Няма как. По една рибка преди тръгване, точно. Най-доброто. Рекохме да си ходим. Кеп нещо има? Ми, разглобене. Там такова, да сложи да там. Чакай, че драгите зрители не могат да виждат така. Да ти бай стойчицата. Разглобене това. Ти от тебе ми изби това, бе. Ми изби Жека да мога да такова. С това да аз рибата.